Жабокът звезда. Втора част. После продължи да плува, докато стигна до един бряг уморен и пригладнял. Откакто тръгна, не беше слагал залък муха в устата си. Не беше се и оглеждал във водите на реката. В такива моменти му стигаше да се огледа в очите на Жаболина, за да разбере, че е желан и красив. Тя му липсваше. Но той не искаше да е дете, а звезден жабок, като онзи Жарки Старки, само че по-добър от него. Никога няма да си позволя да обиждам своите почитатели. Къде са ти почитателите, момче? Попита го един възрастен жабок. Ами, аз още се доказвам, но скоро ще ме знаят по цялата земя. За да те знаят по цялата земя, ти е нужен агент като мен. Ще ми станеш ли агент? Подскочи Кряк. Добре, дано да умееш да пееш. Тръгвай след мен. Ще те заведа у нас, да се нахраниш и скъпеш, а когато си починеш, ще организирам първото ти участие в големият есенен панаир край реката. Дните за Кряк станаха натоварени. По цял ден възрастният жабок го водеше по кастинги и прослушвания. Кряк скоро щеше да е сензация, но не така си представяше звездният живот той. Мога ли да поплувам малко в реката? Уморен съм. Не може. Ние с теб имаме договор и ти трябва да го изпълняваш. Но света няма да свърши с едно кратко плуване, моля те. Нямаме никакво време за губене. Още по-малко за детинщини. Трябва да се подготвим за зимата, да спечелим добри пари и да заминем някъде на топло. Кряк изпълняваше заповедите на агента си, без никакви възражения, но погледа му ставаше все по-тъжен. Къде са пламъчетата в очите ти? Питаха го хората наоколо. Жабите, де. Хайде, усмихни се. Кряк се усмихваше, а усмивката му не беше истинска. Един ден до него долетя познатото водно конче. Помните го, нали? Здравей, Кряк! Помаха му то с нежните си крилца. Виждам, че мечтата ти се сбъдна, ти си известен певец. Чувам за теб по всички реки. Така ли? Попита Кряк и изпусна дълбока въздишка. Хей, аз ли те карам да въздишаш? Ти да не си алергичен към водни кончета? Не съм. Мога ли да те помоля нещо? Ще поплуваш ли с мен? На драго сърце, каза водното конче и звучният им смях огласи реката. Звездният жабок имаше чувството, че отново плува с Жаболина. Той мислеше тайно за нея и това беше повода да е тъжен и унил. Вече дори не пееше както преди. Правеше го по задължение и за пари. Кряк беше станал истински възрастен звезден жабок. Вижте, Кряк се къпе във водите на реката, бързо да го снимаме. Който публикува първи снимката във вестника, ще стане топ репортер на годината. И светкавиците на апаратите засвяткаха като грамотевици. Аз бях до тук, каза водното конче и се отдалечи. Почакай, моля те! Ако случайно минеш покрай Жабокряково, поздрави Жаболина от мен и кажи, че ми липсва. Тя е моята най-добра приятелка. Ако мина, ще й кажа. Кряк остана с фоторепортерите. И, ужас, те го снимаха безбански. След историята с къпането той стана най-известният жабок, защото всички вестници се надпреварваха да публикуват снимките му, на които беше безбански. Голяма работа, жабок безбански. Кряк, ние сме богати. Вече не е нужно дори да пееш. Само ще те снимат и от това ще изкарваме луди пари. Може да си купиш дори човешки обувки. Но за какво са ми човешки обувки, като аз нямам човешки крака? Защото така правят звездите. Можеш да си сложиш и корона на главата. Според легендата, ако те види някое земно момиче и те целуне, ти ще се превърнеш в принц. За какво ми е притрябвало да съм принц? Нали ме харесват, защото съм си Кряк? Защото съм самият себе си. Харесвате, защото си известен, викна му агента. Но аз умея да пея, затова съм известен. Да, Кряк, така е, но няма нужда да се хабиш вече да пееш, сега си богат. Къде е Жаболина, само тя би ме разбрала, въздъхна Кряк огорчен. Честито, вече си известен.
Честито, честито! Викна му от някъде пак и неговото приятелче водното конче. Ей! Здравей! Ходи ли до Жабокряково? Видя ли Жаболина? Не. Съжалявам. О, аз трябва непременно да се върна там и да я видя. Защо, Кряк? Не ти ли е хубаво тук сред новите ти приятели? Попита го водното конче. Ти не разбираш. Без Жаболина аз нямам усмивка, нямам мечта и най-вече нямам никакво вдъхновение. Тя единствена слушаше песента ми от край до край и пляскаше искрено, без никакви преструвки. Кряк, ами ако Жаболина е забравила за теб? Ти порасна и си тръгна. Но тя ти е връстничка и също порасна. Ами ако се е омъжила вече? Не може да ме е забравила. Та ние бяхме най-добрите приятели. На кого не му пукаше за приятелството ви, Кряк? Виж, аз съм просто едно водно конче и докато летя чувам какво ли не. Чух тогава разговора ви на реката. След него тя не отиде да се къпе, а плака с дни. Жаболина страда, защото загуби най-добрия си приятел, ала пак не престана да те обича. Сигурно ли си в това водно конче? Сигурно ли си, че не е престанала да ме обича? Ох, дано да е така наистина. Аз съм пратеник на Жаболина. Глупаво момче такова. Още когато замина, тя ме помоли да бъда близо до теб и да внимавам да не изпадаш в беди. Тя няма моите крила, за да лети, но нейните мисли бяха с теб винаги. Тя ми даде кораж, когато беше заровил глава в тинята. Да, тя ми даде кораж да извада главата ти оттам. А ти искаше да умреш, огорчен и обиден, помниш ли? Тя се къпа с теб в реката и те накара да се усмихнеш истински. Тя бе до теб чрез любовта си и не те остави нито за миг сам. Зимата дойде и Кряк не успя да отпътува за Жабокряково. Всеки ден пишеше писма до Жаболина, но отговор не получаваше. Дали писмата ми стигат до нея? Питаше той агента си, а агента отговаряше: виж се само. Вече нямаш никакъв звезден вид. Приличаш на всички жаби, които скачат наоколо. Всеки ден при Кряк идваха куриери, носеха му костюми, нови песни, както и покани за коктейли. Но писмото, което очакваше, все не пристигаше. Тя се омъжила, точно така, както каза водното конче, и не иска и да чуе за мен. Ех, Кряк, и да не иска да чуе за теб, пак го прави. Та ти си сензация. Твоите песни се въртят по всички речни канали. Жаболина трябва да е луда, за да не се възползва от известността ти. Продължаваше да му говори агент. Някога, когато бяха още деца, с Жаболина си представяха, че ако имат много пари, ще направят голям увеселителен парк с високи парзалки, бързи въртележки и много детски забавления. Имам идея, викна Кряк и очите му заблестяха както едно време. Ще направя красив увеселителен детски парк в Жабокряково. Ти си луд. От това няма да имаш никакви приходи и ще фалираш. Ами ако само там правя своите концерти, тогава може да се получи, но живота в Жабокряково е много скучен. Не знам дали ще мога да свикна да живея там. А кой ти каза, че изобщо ще идваш с мен? Ти направи достатъчно, за което съм ти благодарен, разбира се. Не те виня и няма да ти се разсърдя, ако не дойдеш с мен. Аз обаче заминавам. Край, реших. Там е моят щастлив живот. Там ще пея и публиката ще ме слуша, защото ме обича, без да е чела каквото иде за мен във вестниците. Постигнах мечтата си, но от това не станах по-щастлив. Когато хората, които те обичат, не са до теб, успеха не е споделен и всичко е много тъжно и мрачно. Ти, агенте, обичал ли си някога? Не знам, отговори агента му. Няма повече какво да ти говоря. Не можем да се разберем. Моите чувства са познати само на хората, които обичат истински. Звездният Жабоко държа на думата си и замина за Жабокряково още с първите слънчеви лъчи. И Жаболина изобщо не му беше сърдита. Просто тежката зима бе заледила водите на реката и писмата не бяха стигали до нея. Тя искрено му се зарадва. Кряк отново се превърна в сензацията на Жабокряково, защото беше талантлив,
но също така добър и естествен. Той пееше и с това Китното Жабокряково стана най-музикалното място. Песните там се носеха като светла дъга. Жабокът създаде детски парк и реката се оживи. Покрай нея започнаха да идват много туристи. Те водеха след себе си още и още, а живота в Жабокряково стана прекрасен. Кряк и Жаболина се ожениха, защото много се обичаха. Сигурно ще ме попитате какво се случи с кариерата на Жарки Старки. Той, както помните, искаше да бъде известен не само сред жабите, но и сред хората, да го има и на човешки улични плакати. И това се случи, но по малко по-необичаен начин. Един ден, както се разхождах, видях следният любопитен надпис: жабешки бутчета, порция 5 лева. Какво пък? И неговата мечта се сбъдна. Край.